Здравейте, следва Спорт по BTV. Аз съм Гергана Гунчева. Като истинска звезда, така от Феенорд са посрещнали Пламен Андреев. 19-годишният вратар премина в нидерландския Гранд от Левски, а при завръщането си в България не сдържа емоциите си и призна, че синия клуб много ще му липсва. Договорът на Пламен Андреев с Феенорд е за 5 години. Сумата по сделката не се съобщава, но се смята, че Левски ще получи около 1 милион евро. В Гранда от Ротердам българският вратар ще играе с номер 21. Хората там се грижаха с мен, все едно съм звезда наистина, чувствах се невероятно. Вече бяха ми сложили номера на шкафчето, базата е невероятна, стадиона е вътре, влизам и викам аз да не съм в някой мол, наистина с ескалатори и всичко. Андреев разкри, че семейството му е приело много емоционално трансфера в Нидерландия, а баща му дори се е разплакал. Като разбрах за трансфера, бях много щастлив, наистина. Не мога сега да коментирам това. Сбъдната мечта. Сбъдната мечта. Да си видим топ клубът в Европа. Не с Богом, а чао, каза вратарят на своя бивш отбор Левски. През тези 2-3 години аз наистина минах през, лично според мен, през почти всичко възможно да минеш. През това да те обичат, през това да те мразят, през абсолютно всичко, през най-хубавите моменти на Левски последните години, спечелената купа, както и вие казахте, до това да съм капитан на любия ми отбор, наистина е невероятно. Ще ти липсва ли Левски, така ви усещам, да, че се чувства доста? Определено много ще ми липсва. Андреев ще се присъедини към младежкия национален отбор, който на 10 септември играе срещу Полша в решителна евроквалификация в София. Без победител в матча между Локомотив Пловдив и Локомотив София след 1-1 в ФБет Лига. Срещата започна по възможно най-атрактивния начин. Червено-черните откриха преди да е минала и минута игра. Красимир Станоев отбеляза със страхотен удар още в 40-та секунда, а изпълнението му е най-бързият гол от началото на сезона. В 79-та минута влезлият от пейката Георги Каракашев изравни след хубав изстрел с глава. След равенството тимът на Любослав Пенев е на 6-та позиция в класирането. Преди началото на срещата, почетният президент на Локомотив Пловдив Христо Бонев награди капитана Димитър Илиев, който днес влезе в историята с матч номер 300 за родния си клуб. В Шотландия Селтик разби градския съперник Рейнджер с 3-0 в първото дерби за сезона. В 17-та минута японецът Дайзен Меда откри резултата, 5 минути преди края на полувремето Кього Фурухаши покачи на 2-0. 15 преди края на дербито Конър Макгрегор се разписа за 3-0. Детелините излязоха отново начело в класирането с 12 точки, колкото има и вторият Абърдин на българският вратар Димитър Митов. А именно Димитър Митов се превърна в герой за своя отбор с нощи. Българският вратар спаси дуспа и остави Абърдин в подножието на върха на класирането. Митов спаси по брилянтен начин дуспата за победата с 1-0 при гостуването на Рос Каунти. В 65-та минута той сби с една ръка топката, която летеше с голяма скорост към долния десен ъгъл на вратата му. А след това бе дълго прегръщан от съотборниците си. В този момент Григор Димитров спори с Андрей Рублев за място на четвъртфиналите на US Open. До момента двамата са изиграли 7 мача помежду си, като руснакът има една победа повече. В момента Григор води на руснака с 4-2 гейма след един пробив. Развоят на мача можете да проследите на btvsport.bg. Първи трофей от сериите Challenger за Андриан Андреев. Българинът спечели турнира на клей в Порто, след като на финала победи испанеца Карлос Табернер с 6-3 и 6-0. Шарл Люклер спечели за втори път гран-при на Италия на Монца. Победата е 7-ма за него във Формула 1 и 2-ра за този сезон. След него на по-малко 3 секунди финишира Оскар Пиастри. Трети остана Ландо Норис с другата колана Макларан. Звезда на Наполи преживя огромен кошмар за добре дошъл. Апаши насочиха пистолет в главата на бразилеца Давид Нерес и откраднаха скъпия му часовник само няколко дни, след като стана част от отбора. Повече може да прочетете в статията на сайта ни btvsport.bg. Отново на нашия сайт ще намерите и как един бездомник стана параолимпийски шампион. Така се разделяме. Приятна вечер!